Инцидентът, при който 21-годишният Петър Василев губи живота си, става малко преди търговище на главния път София-Варна. Шофирайки към дома, колата му е блъсната фатално от насрещно движещ се автомобил. На мястото се събраха близки приятели на загиналия, за да почетат паметта му 40 дни след фаталната катастрофа. В памет на нашите деца ние трябва да направим всичко възможно да се спре това нещо, тая война. И основно ние държиме да има тежки наказания, много тежки наказания за тези, които шофират след употребата на алкохол и наркотици. Защото много случаи зачестиха и трябва нещо да се направи. Основно за това ще се борим от тук нататък. За кратко, събралите се блокираха движението по главния път и положиха цветя на мястото на удара. Ние ще следим и за това дали виновника за смъртта на нашето дете ще понесе своята отговорност. В подкрепа към семейството на Петър, на бдението присъства и бащата на загиналата при тежка катастрофа в Шумен, Светомира Станчева. Той е гласът на всички граждани, на всички, които живеят в Република България. Да са малко по-дисциплинирани, да са малко по-концентрирани, да са малко по-възпитани, да спреме те убийства пътищата. Не може да продължава повече хора по този начин. Не може. Дайте нещо да направим. Всички събудете се, бъдете малко по-жизнени, бъдете малко по-безкомпромисни. Разследването на инцидента продължава, като са назначени множество експертизи, имащи за цел да дадат отговор на всички въпроси, свързани с катастрофата.